Каква е формулата, по която се изчислява Federal Income Tax в Америка? Най-отгоре се взима вашият income. Към него има два вида deductions. Above the line and below the line deductions. Към тези above the line deductions се числят IRA contributions или Individual Retirement Account Contributions или Health Savings Account Contributions. След като се извадят тези deduction, се получава Adjusted Gross Income. От този Adjusted Gross Income след това имате опция да изберете Standard Deduction или това, което в България наричаме необлагаем минимум, или Itemized Deduction. Ако сумата от всичките, в случай, че имате Itemized Deductions и сумата е по-голяма от Standard Deduction, тогава правителството издава опцията да изберете да използвате Itemized Deductions или тази, която е във ваша полза и ви позволява да спестите повече пари от вашите такси, защото след като се извадят тези два вида deductions от общия income, се изчислява taxable income или данък облагаем доход. Не данък, а облагаем доход. Към този облагаем доход или taxable income се начисляват съответните tax rates и получавате тук сума Tax Before Credits and Payments. Ако през годината сте правили някакви payments, тогава ще получите сума, която или ще дължите, или ще ви бъде върната. Тоест, ако сте платили през годината повече отколкото дължите, тогава ще получите refund. Ако сте платили по-малко от колкото дължите, тогава ще имате сума, която ще дължите.